Имен ден! Пожелаваме ти да бъдеш жива, Здрава! И все така усмихната. сбъдвай мечтите си, както го правиш. Ти всъщност вече си ги сбъднала, така че да, можем да ти пожелаем Много повече, моменти. повече успех за напред. Ти си имаш успех. И Но нека любов Да, с павката. Пак. да си изкарваш супер всеки ден. И бъди се така единствената за него. Да. Да. Честит имен ден, Мише! Ти е живо и здраво името. Бъди все така лъчезарна, всеотдайна и обичлива. Носи името си с гордост, както и до сега. Продължай да ни радваш с прекрасната си музика и знай, че ще имаш нашата подкрепа както в добри, така и в лоши моменти. Обичаме те! Честит имен ден, Мише! Пожелавам ти много здраве, щастие, любов, късмет и успехи в кариерата и не само. Всичко, което си пожелаеш, нека се сбъдне и много радостни моменти с колеги, приятели и роднини. Пожелавам ти никога да не сваляш усмивката в лицето си, защото това е твоето тайно оръжие. Бори се до край, не се предавай никога, не поглеждай назад, защото това е само единствено минало. Винаги бъди с тази огромна усмивка на лицето си, усмихвай се, бъди винаги така нежна, добра, мила и красива, каквато си сега. Пожелавам ти всичко, което не се купува с пари, а с пари всичко останало. Винаги бъди толкова умна, разбирателна, мила с всеки един, който те познава, защото всеки, който те познава, е един голям късметлия. Пожелавам ти всичко което имаш ти, да се отрои тройно, да бъде още по-прекрасно за напред и най-много да се радваш на празника. Честит имен ден и приятно изкарване празника! Мише, честит имен ден! Пожелавам ти много здраве, щастие, усмивки, любов, късмет и всичко, което си пожелаеш да се сбъдне. Никога не сваляй тази усмивка от лицето си и върви напред с високо вдигната глава. Пишенце, нека. Името ти Бъде здраво. И самата ти. Стани все така прекрасна, и помни, че ние винаги сме до теб.